Добър вечер на всички, аз съм Недеси. Преди малко беше извършена, чакайте, че ми свети тази лампа, не виждам ако има някой лопа. Преди около 30 на минути ми беше извършена рутинна проверка от полицай от районно полицейско управление град Несебър. Половин час чакахме да ни се даде обяснение. В крайна сметка се оказа, че е просто една рутинна проверка. Гледам за нещо, което да се спъна. Явно в момента ние сме най-лошия град за живеене през последните 3-4 дена по стечение на обстоятелствата. А Бургас, който е на 30 км от нас, е най-добре за живеене за 2010-та. В Несебър ли бяхме изкарани талибани, ислямски фундаменталисти от Афганистан, варвари, вандали, бандити. Пропаднах някъде. Варвари, лумпени, Не се разрешавам сега този клип да го изтриеш. Варвари, лумпени, бандити. Наново! Това е за мен от Несебър. Наново ще направим клипа!